Здравей! Потребители на YouTube. Аз съм DGM и днес ще играем Robocraft. Robocraft. Тук сега да видим... Чакайте малко съм да... От Steam. Ако искате по-лесно, в смисъл да видите кой е играта, да ви тръгне. От Steam се серверите и ето. Окей. Добре, сега ще нещо 3 ми даде, не знам какво. Миналия път направих доста килове. Този клип ще стремя също да правя сравнително така, но искам да си направя един робот, който да си е, как да го кажа, който да е много силен. Но както виждате, ето този робот има крака, обаче има как да направя колелаката като се обърне, ама да това не съм сигурен. Ето ми го, името. Да добавим. Имам две такива поредни колета. Добре. Аз мисля да си направя някакъв робот. Трябва да е в една посока, това ви показвам. Поставя. Къде може? Тук нещо пише. Добре, няма явно да спрямо на робота. Добре. И това няма да е. То стената не може. Чакайте, тук малко нещо да направя. Като да сложа и тук много изтрем. Такова. Чакайте само да... Така... Ще взема едно такова. Така. И... Ще да взема. Такова. Добре. Сега като се смее. Така. Така. Сега копчина сам. Опа. Сега ще стане много яко това. Надявам се. Чакай да аз само ще... И как да... Не знам дали същото като не сега. Така пише вместо Day 2, Day 2. Добре. Няма купчета. Добре, аз мисля само да го бъде нещо така. И нещо това. Как ще го бъде съм оранжев. Всичко. Това се притисва. Добре. Малко силно така се сложи. Искам да наблегна на силното повече. Синьото ми е любимият цвят. Вижте просто колко красиво изглежда. Красиво. Синьото. Някои ги не го правят много хубаво синьо, като потом има да бъде света нещо. Ето ще ми направим по-шарен. Оръжието ще го оставя оранжеви. Тук е, за което ще направим.
Няма да си играя с това. И сега ще се изберем червените. Също червените е много ярк цвет. Също ми да падна. Ама не толкова колкото върна сега. Колеги. Съм го работа. Колеги. Ти. Тук можете всъщност да играя с ли. Така да изчакам. Добре, ще изчакам. Игра сме се игра от последния клип. Това е епизод 2. Също така самата игра много ми хареса, смисъл графика, абсолютно всичко ми хареса. И сега да почваме да видим какво не. Ова съм силно отбор, добре. Извинете. Пак ще гледам Барс. В нещо се боля, но както и да е. Добре, почваме. Имам тяхното бъзо. Не си мислете, че тя ги следва просто на картата. Ето. Червеното флотче мисля, че там е тяхното бъзо. Те стрелят, бе. А така, летящо ли има, бе? Стреляй... За първи път играе на тим. Опа, имат на кръг обаче. За първи път не взима тях в кръг. Ръчвате ли, мой? Ръчвате ли, бе? Опа, дълго видях обаче. Точно не правим ще. То как го убихме направо. То не як направим. Добре. Явно нашия тим ще бие. Къде не стреля, бе? Оп, вирко. Не знам дали я следя малко. Ето, аз не съм видел от проблемите. Добре, те не летяш, как да го оцелим пък него. Те го свалиха вече. Не са. Не Виктори. Перфектно това. Това беше много лесно, но не знам колко кила направих, но беше просто елементарно. Миналия път мисля, че казах малко колко пъти си взимам. Върна се. Миналия път не знам дали казах откъде да си вземете играта. Не знам дали има кратната, но аз я купих. Тоест не точно купих, тя е безплатна. И ако искате, просто в Steam напишете Craft Robot, тя ще ви излезе. Сега какво да тъпаме? Това ще правим да видим това. Просто може да се вземете от Steam. Какво да кажа? Нищо сега като зарежда, какво да кажа. Скучно бе. Побързо бе. Сега мисля, че чакаме време. Сигурно. Много да зареждам сега кенсъл. After the battle you started, automatically in the shot will as soon as the lobby has matched for you filled with other robots. Ще трябва да се бие с другите роботи, това го знаеха, но добре. Добре, кое да играм сега? Battle Arena. Тук също нещо, никой няма да заведи. Миналия път беше на синглплеер. Добре, мисля, че там заражение няма да повече. Една битка направих. Съжалявам, че беше толкова малка, просто в смисъл този клип е по-кратък. Защото, верно, миналия път
клипът на Робокрафт не се запамети, защото беше прекалено дълъг уж, но ще беше някъде толкова време. И добре, както и да е. Това явно беше първият клип. Добре, и това. Ако ви харесва клипа, харесате, ако искате да се абонирате, ако искате да продължите да гледате, се абонирате.